Вот сапфора, аз съм Рендър, това е импорт с 2 и сервер, но това не е означение също. Защото искам да ви кажа няколко важни новини. Първо сайта беше преди около 2 дни и няма да е лошо да се регистрирате във форума и да пишете теми. Има много категории, много чакане, имате да се пишете. Също така бяха пуснати SMS услугите, може да си купите двата ранга, Центурион и Шампион, Кемпион. Цените са изгодни за периода, който предлагам според мен. И също така, да регистрирате се във форума, нали, за да може да следите последните новини с сървъра ни. Та има разписание на евентите, може да дадете предложение за форума и сайта. Абе, много неща може да се прави толкова. Линк ще е изписан на екрана някъде, ще го сложим от линкото, Watermark, предполагам. И също така, очаквайте скоро да пуснем SMS услугите, които са свързани с къщата на спауна, Enchantment Titan и подобни неща. Също така, друго важно мога да ви кажа. Разпространяйте форума на приятели. Пращайте SMS за рангове. Общо взето форума ще го разгледат, някакво толкова се говори за него. Не е нищо особено. Също така мислим да започнем по някакъв начин да ви стимулираме да го разпространявате. И това може би е чрез правене на клипове и скриншоти. В смисъл, правите клип с това е свързан с сървъра просто, да? И нали слагате там в описанието линк на сайта. И примерно като взете много хора, ще споделите някакъв ранг за един месец. Хайде, още не съм сигурно мисля. Ще е доста абсолютно. Също така, обявихме един конкурс, с който може безплатно да спечелите ранг шампион. Чемпион. Целта е да направите около 200 нещо на нея, за да стигнете ранг шампион на форума. Целта е да пишете във форума, за да се развие и вие да спечелите нещо безплатно. За момента Weed Dispenser води с около 16 мнения. Той има най-много от юзерите, нали? И понеже имаше доста предложение, нали, да има и някакси взимане на безплатен ранг. И мислим това да го правим всеки месец с мнение или нещо подобно, което да помага за развитието на сайта и форума. За да може все повече хора да джойнат сървъра. И също така очаквате скоро отделен сървър за мини игри. Мисля, там ще има само игри от труда на Hunger Games. Подобни на Dwarf vs Zombies и всякакви такива глупости. Абе, мини игрички. Така че следете форума. Следете форума и също така обмислим едно предложение, което е следното. Вие да хоствате за нас и в смисъл ние ще ви дадем там плагини и всичко. Ще ви дадем плагини, настройки на сервера и всичко. И също така ще настроим нашите SMS системи. И целта е, нали, целта е да се разпространи миш-маш мрежата и вие да вземете някакъв процент от парите, които спечелвам чрез този сервер.
играме хора в сървъра и реклама на сървъра и подобни неща. Така че това е доста добро предложение. Скоро ще го обявим специално, със само ви обяснявам за него. Надявам се, че скоро ще направим където го обявим официално. И стана се ясно какво да се прави. Това беше за този клип. Абонирайте се, харесайте и се регистрирайте в форума. Това беше от нас.